снимаш време. Здравейте, аз съм Саника и сега сме... Чакай малко, аз вече съм... Сега сме на летището в София, ще летим за Италия. Сега съм на летището и се видях с това невероятно момиче. Не е вярно. Вярно е. И сега си говорим за BTS, защото защо не е смисъл. Да. Малко така, чакай. Височината ни е малко... Малко, да, аз съм много висок човек. Да. Ето там е Венци. Венци. Сега сме до самолета. И сега ще се качвам в него. Сега ме снимам Венци. И в момента сме в летището, обаче не знам какво стана. Но една азиатка ме заговори. И също ето в този джоб имам нудълс, но няма да го вадя сега, защото може да ми свалят видеото от YouTube заради това. Ето тук чакаме наши хора, на които няма да им показваме лицата, защото ще ме убият, така че после давай на тук. Ето тук, ако стане пожар, пожарникар ще се погрижи. Оле, помислих даже да за госпожа по математика, майка му. Не се шегувам. Здравейте, пристигнахме в Италия. Сега сме в Милано на летището и всички ме гледат странно. Но, е да го просто. Значи, какво се случи през целия път? Ами, първоначално хората ме гледат. Първоначално седях до един грък и си говорих много с него, обаче ме беше сам да снимам. Значи, седях до прозореца и някакъв си там ми взел мястото. Как не? Просто сега ще снимам някакви супер тъпи кадри, надявам се да се насладите. В Италия е много хубаво, нали? Чист е въздуха. И мириш на пица. Мириш на пица. Значи преобляках се, защото тук е много по-топло, отколкото очаквах. И ето тук ме снимах току-що, сега ще видите снимките на екраните си. Very detail. Какво ми е бивка? И да, аз съм много забавен човек, затова всички ми се смеят. И сега седим и чакаме да ни откраднат и да ни завлечат и там. Значи, ще направя утре влог, как отивам в този супермаркет. Там е уникално и хората ни не разбират какво си говорим, е много забавно. И ще сме с Венци утре и да, и сега се малко ходим на тренировка, така че няма кой да знае колко да снимам. Но ето тук сме на едни бунгала, много е приятно и чувствам се като в някакво реалити шоу. И между другото, взех си едно, не такова ми е такова шише с вода и ми струваше 26 цента. Живота е прекрасен в Италия. Фак. Сега вървим по италиански камъни. Защо не е? Ето тук ще станат уникални. Обществената баня. Виж, патки! Ето това са семейство кебабчеви. Почувай, сега ще нападна, аз кам. Къйни гъски. Това са патки, бе. Биология с Петио. Сега тук може да псуваме всички и да ни разберат, защото защо не? Да. Виж как летят патките, бе. За първи път виждам толкова... Патките летят винаги. Значи, момчета, вие в биология учили ли сте? Ако хвърля пръчка... Няма пръчка. Това слуши ли, Аз съм вашата принцеса Вера. Само не прави също пат. Не ще се убия там. О, чувствам се като Майли Сайръс. Къде ми е чука? Здрасти! Ти на колко си години? Аз съм Вера, на 5 годинки. Откъде си ти? От град Пловдив. Друго? Обичам да рисувам. Друго? И любимото ми детско е Барби! Сега ще скоча. Да скоча ли? Да. Ще се убия. Знам, това е целта. Сега ще видите Момото. То няма дръжка от другата. Това май някого е дитна. Не може
Сега, тук сме втори ден, вече е събота и искам да се изкъпя. Искам да се изкъпя. Значи вчера тренирахме с италянците и се изпотих. И не се къпахме, защото беше 9 часа. И сутринта съм като кога ще се къпем, ще се къпем след обед. Какво по-хубаво това и ще седа с толкова грозен коп, нали? Но това е друг въпрос. Тук сега ще видим джуда нещата, защото ние сме джудисти. Виждаме зелен колан. Тук има 4, с които не е препоръчително да се бяга. Вера ги парничката, риболовката. Това, не знам, това колите рибата, може би. Тук виждам риби. Чакай, снимай какво се вижда. Ела да снимаш какво се вижда. Но не стой там, бе, да снимаш. Ела да снимаш какво се вижда. Да, бе. Да. Виждат са рибки. Ето, не се вижда нищо тук. Стилно цепена батка очила. Не дей, че изкъсам. То аз не дей, нали? Не дей, че изкъсам. Ще ми станат. Приятно ми е. Значи изглеждам ужасно, сега се виждам колко ужасно изглежда. Разбрах всичко. Сега апдейт. Ще си купа това шенце с вода, защото... Защо не? Нали? Ще с вода. Винаги съм си взимала някакви фанти коли и оттам си пия вода, нали, защото Вера рециклира. Обаче, викам си, сега ще ми трябва такова за тренировки, за това за това. Защо да не? Така, какво си взехме? Значи, видях една вода, беше много скучна, беше бяла. Кой си взима бяла вода? Бяла вода. Имаше между розово и черно и се чуих какво си взема и съм си взела дори с дупка. Браво, Вера, ти си гений просто. Тази жена сега ще ме гледа странно, разбира се, защото плямпам на непознат език и сега ще си шушка на кучето, но това е друг въпрос. Аз плямпам някакъв друг език и тя като майна, какви сте извънземни тук, защо живея в такъв град? Anyways, взех си 3 десертчета. Едно с банан, другото с шоколад и третото с горски плод нещо. Много хубаво си напазарувах в Декатлона, просто беше уникално. Сега сме на състезанието и... Валю, здравей! Да, той не ме чу. Как си де? И сега си чакам моя ред, който ще по-късно, защото сега почват на мъжете. И имам някакви неща тук на пресите. И на крака, но да, нека да не ми снимаш краката, защото ще е най-добре. И да! Не! Аз съм Вера. Сега обработвам видеото и стигам до края и разбирам, че няма малко за това. Добре, надяваме се стаята ми да не е разхвърляна. Може в момента да... Фак! Значи, бях на зъболекар и ето тук ми махаха едно нещо от вътрешната страна. Не искам да го показвам, защото е много гнусно. И сега ме боли. Устната ми се подума. Окей. Сега сме 29 март и обработваме видеото и скоро ще е готово. Даже много малко съм снимала, очаквах да снимам повече, но окей. И какво като цяло стана? Опитах лазаня, опитах такъв пай, чизкейк, опитах пица маргарита, опитах много неща, запознах се с много хора. И това беше едно голямо приключение за мен. На състезанието какво се случи, според мен ще задавате много въпроси. И като цяло паднах 2 пъти, но имам състезание другата седмица, така че нищо не е свършило, просто случваш се да губиш и
Просто след като загубих и си казах, важното е да не се предавам, така че ако неща в живота ви тръгнете да падате, да губите, просто не се предавайте, за да станете истински победители. Това е моят съвет. Да, това беше от мен и ще си видим в следващото видео.